До сега изчислявам нерегистрираната печалба. 5-цифрено число. Както виждате, само за последните 3 месеца. Жена храни, другари капитан. Малко детенце. Момиченце. Да ти е живо и здраво. Имам само една къща. Цяла прогимназия е на 3 етажа. Кой е дизайнерът на предприятието? Какво? Кой прави моделите? Мирише ми на командировка в Централния Софийски затвор. От мен един съвет. Килия 216, втория етаж, южното крило, при бай Ставри. Познавам го лично. Човекът е строг, но справедлив. Много обичам етапите. Вие сте още млад. Ще излезете запазен. Другари капитан, моля ви, на мен ще ми стане лошо. Първата година е трудно. После се свиква.